Парламентарни избори 2014. Коалиция Патриотичен фронт, НФСБ и ВМРО стартираха своята предизборна кампания в Русе с дарение на 4 теглилки за бебета и 2 инхалатора за АГ комплекса. Дарението бе връчено от водача на листата Искрен Веселинов и кандидатите за народни представители от Патриотичния фронт. Защо точно с дарението на АГ комплекса стартира кампанията? Чуйте от Искрен Веселинов. Тъй като демографския проблем за нас е основният проблем не само за страната, но и за Русенска област. В Русе ражданията в рамките на последните 5 години са спаднали с 20%. От 2300 на 1860 раждания през 2013. В същото време Русе е шампион по намаляване сред големите градове. Ние сме най-бързо изчезващия град, най-бързо изчезващата държава. И мисля, това трябва да бъде осъзнатата грижа за всеки един, който се кандидатира за народното доверие. На първо място грижата за хората, грижата това да има българи, за да има България. Даряваме 4 теглилки за бебета и 2 инхалатора, неща, които са необходими за отглеждането на децата в първите им дни след раждането. Това беше и желанието всъщност на медицинските лица в болницата. След връчването на дарението, кандидатите за народни представители имаха възможност да разгледат новия АГ комплекс. На тези парламентарни избори коалиция Патриотичен фронт, НФСБ, ВМРО се явява с листа от 16 кандидати за народни представители в Русе, като водач на листата Искрен Веселинов от ВМРО, втори е Тодор Койнов от НФСБ, трети е Галин Григоров отново от ВМРО. В листата има представители и на гражданската квота. На 5 октомври те ще се борят за доверието на русенци с бюлетина номер 24. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.